Здравейте, приятели! Днес ще се опитаме да заснемем едно красиво офроуд видео от Велико Търново. Да, от града. Не от околностите, не от горите. Не. От града. Къде? Старата част. Квартал Варуша. Там има красиви кълдърами, тесни улици, баири, които трябват доста умения, за да се превземат. Нека да видим какво ще стане на пук на коронавируса. Ще покараме малко джипка. Красота. Малко аматьорски предупредителни табели. Намираме се на най-високата асфалтова точка, но нека да погледнем на картата. Скивайте колко чукаци. Всичките са наши. А и честно казано, и пеш е зор да ги качиш. А камо ли с кола? Нашата цел е края на улица Резервоарска. А автомобилът ни е в Hyundai Santa Fe V6 бензин 4x4 абсолютен чупк, който не е карал такова, но просто може да забрави и за дизела. Това е бензинка абсолютен чупк. Честно казано, тези баери не са особен проблем за машината за Hyundai. А са по-скоро изпитания за шофьора. И мога само да предполагам каква част от пациентите на травматологията на Велико Търново идват от тези улици. Нали се сещате, че тук пожарна или линейка много трудно ще стигнат. Сега може би се питате защо аджеба тук хората живеят. Ами, отговор е много прост. Защото е близко до центъра на града. И след като свикнеш с живота в ортопедията, единственият проблем е да ти заздравеят краката, да се пазиш от пожар и да не се разболяваш. Като се абстрахираме от останалите проблеми, гледката тук е страхотна. Тишината и спокойствието са непостижими. Все едно не си в града, но наистина е уникално. По пътя надолу спираме за кратък поглед към Царевец и Трапезица. Има места, където наистина е много тясно и където трябва да се внимава. Да, Hyundai е страхотна машина, но трябва да се преценяват габаритите. Ако за първи път минавате по този маршрут, трябва да знаете, че всички пътища са еднопосочни и обръщането е много бавно и сложно. Хайде сега, които са гледали до тук и се кефят на видяното, да ни подкрепят и се абонират за нашия канал. Защото ние качваме различни видеа на всякаква тематика, които може да са интересни за всеки. А за тези, които ще кажат, че това не е истински офроуд. Да, аз го казах. Това е градски офроуд, по-пресечен маршрут, който е трудно достъпен за всякакви вид автомобили, дори и пешеходци. Очаквайте в следващия епизод човек, който не е карал автомобил от 25 години, да подкара Санта Фето отново по офроуд. Последният автомобил, който той е карал, е москвич Осмак преди повече от 25 години. Не пропускайте нашите видеа. Абонирайте се за нашия канал. Не е като москвича. Москвича е тръпка. Те, които искат да изпитат силно удоволствие,
карайте москвича.